нова телевизия и календар. Невиждан екшън се развихри по време на състезания от автомобилните серии Арка в Толедо, щата Охайо. Пилотът Майкъл Симпо реши да се отмъсти за това, че е бил въвлечен в катастрофа от Дон Денис. Докато колите се подреждаха отново, за да бъде повторен стартът, Симпо счупи с крака предното стъкло на автомобила на Денис. Последният не му остана длъжен и след като се измъкна от колата, се опита да пребие пилотът каратист. Това ми напомня на звуци и картини от околовръстното.